Днес е нашия прекрасен и незабравим ден. Искам да ти кажа колко много те обичам и те ценя. Нека Бог винаги да е на първо място в нашия живот. Амен. Аз винаги ще съм до теб и ще те подкрепям на всичко. Ще бъда твоята опора. Обещавам да ти бъда верен и любящ съпруг. Обичам те с цялото си сърце. Аз знам, че ти си човека за мен, защото в теб намирам себе си и имам мир. Обещавам да бъда дете до последния си дъх. Ако имаш трудност в живота, уповавай се на Господа. И знай, че аз ще бъда винаги твой верен приятел и съпруг. Обичам те много и знам, че ще успеем във всяка една трудност, Амен. защото Бог е с нас. Представям ви семейство Ключеви, силно, Божествена и Флегута, и Петър Господаря, и Божията благодат, помага върху живота ни. Хвален и нощен, Господа ви